Днеска с най-големият пакованик в историята. В историята на Smoke Games. Аре да видим. Кой ще ни спадне. Просто колко много пакети. Изключително много да видим. Дали ще ми вържи нещо. Айде да започна първо с 78 плюс Player Pick. Така. Кой пак? Давид Нерс. Don't touch my side. Икона. 89 Смит. Добре. Добре. Така, между другото тези пакети съм ги събирал от самото начало на играта. Както се пусна играта, от тогава се съм влизал, само чаках перфектният момент за да отворим всички тези пакети. Просто това е изключително на покупник. Силно се надявам да спе нещо извънземно и вържа. Ако вържа, ако ли не, но просто спомнете колко на пакети. Просто няма как да не да извънземен играч. Силно се надявам за Роналдо на заручек, също провериме. Да проверим какви са най-силните карти, като може да спомня. Охо, тук имаме Зини Зидан, Роналдино, 95-94. Охо, на тези карти се надяваме. Ако вземе ни върже, ако ли не. Айде. Но това са изключително слаби пакети. Абсолютно нищо не очаква от тях. Ако се случи нещо интересно, ще видомя. Да, абсолютно нищо не очаквам тези пакети. Това са изключително слаби пакети. В смисъл, това са може би един от най-слабите пакети в цялата игра. Охо, борт. Това е 86, мисля, че. 87, добре от клуб пакет. Добре, това е добре. Добре. Сега минаваме към 80 плюс пакети. Добре, още от първия аборт. от 80 плюс пакет. Супер. Супер, изключителен късмет е това. Да видим, че следващото да има късмет. Не. То все пак не може всеки един... Не може всеки един да получава все пак нещо извънземно. Видим. Иконата, третия пакет. 89 Стивен Жерард. Тоест 89 Стивен Жерард. Уникално. Добре, още им борт. Холанд? Холанд. Какъв е то пак лъгва, човек? Това е само от самото начало. Това са само началните пакети. Още им борт. Родриго. 85. Човек, това бяха само първите. И това бяха само 80 плюс пакети. Просто не мога да се пресена пред какво ще се случи с следващите пакети. Просто изключително са канали пак опаники това. Това не знам. Team of the Week. Човек, падне ли се информ? Падне ли се информ? От All Gold Player. С това всички са тук само златни. В смисъл, няма как да не спаднат сребърни, бронзови или каквото иска да е. Не, че останалите не спадаха, но да. Добре, още един борт. 87. От новото промо. Добре.
87 forward. 87 forward. 87 forward от новите карти. Winter Wild Cards. Да видим. Добре, ще им борт, това е добре. Въобще си няма представя кой е това. Диого Кост. Тоест, да, Диого. Диого Коста. Така. 81. Хиро. Удженберг. Добре, 86 хиро от 100. Тези пакети хич не е зле. Хич не е зле. Сега пак опенинга върви изключително добре. Сега пак опенинга е просто нереален. Така, Кокчо. Добре, икона. Пак ли Стивен Джерард? А не, този път Пол Сколс. Пол Сколс 88. Добре. Хич не е зле. Осемдесет и пет. Добре, не е зле. Добре. Информ. Аз по информа борт. Какво хиро? 90 хиро жинова. За първ път виждам между тази пак анимация. Това изглежда като обикновен борт. Но явно 90 жинова. Какъв късмет само човек. Изключителен късмет. За просто ни е скандален късмета. Сега късмета ни е просто нереален. Добре, Жоа Консел. Сега минава към 82 плюс пакети. Първо нека отворя 81 плюс Player Pick. Добре. Сега минава към 82 плюс пакети. Да видим дали ще ни върши нещо. Да видим. Така, първо Player Pick-а. От Player Pick ни даде 85 Стивен Жерард. Супер. Така. Добре. Борт Собослай. Добре, 83. О, икона, Дейвид Бекъм. Да, Дейвид Бекъм, 88. Добре. Между другото, това е скандално, че като са 82 плюс пакети и да не ни дават смисъл борт. Това е поне борта да ни дадат. Вярно, до сега късмет е изключително голям. Изключително голям късмет имаме, но все пак човек, това е скандално, в смисъл това е 82 и да ми дава 82. Хиро! Ауран. Овейран. Така. Добре. Това Меси ли? Добре. Човек, това са 82 плюс пакети, вече как ти не даш 82? Да, спор няма, когато ми връзва, това не е реално пък. От 82 ми дава 82 човек. Ти си мисля. Добре. До тук бяха... Добре, от тук бяха 82 плюс пакетите.
Сега искам 80 плюс, всичко 80 плюс. Кай направо към 83 плюс пакетите и после ще отваряме те направо отделно. Добре, сега се е ред на 83 плюс пакетите. Икона. Добре, отново стил Жерард 89. Така. 89 Жерард за първ пакет не е зле. Айде към следващия. Тук между другото гарантирам борда, тъй че... Добре, 87 Салиба. Не е зле. Добре, 83 плюс плеер пик. Вау! От 83 плюс плеер пик ми дава Майкон. Майкон. Супер. Така, сега минаваме към 84 плюс 10 пакета. Хиро. Това ме беше 85, нали? Не, 86, но пак. $85. Добре, Хиро. Маркес мисля, че това. Това вижте Маркес 89. Не, 87. За сега дадени 88 гути. Човек, какви пак анимации, те са същите като нормалните. За тези борт анимации или локът анимации, добре ще си нарича кога е локът, защото тук не е ясно кое е локът, кога е борт, но все пак човек анимацията е една и съща, ама едно към едно с обикновената. Next пак. Така. Добре, Джуд Белингам. 90 оверат ни дават 84 плюс. Добре, супер. Хиро. Раковски мисля. Не, Росики. Това е Росики. Росики 86. Ни дават 84. Пакет ми не е зле, но може по-добре. Не е Юдагор. Ти се барс, мен. Няма как 84 не дава 84 човек. Това е... Добре. Поне този вид карти са редки, но аз го имам. Да. Аз го имам, човек. Играта ми дава добре. Както е. Добре. Сон. Човек, това е 80... не 85, ама пак. Просто не може да 84 85 са такъв пакет. Това ще е 89-ка. Естествено ще не да е. Няма лошо. Добре, в някакви ситуации играта са буквално подиграл, но в други ситуации буквално е сками в някакви ситуации, но в други ситуации така се има тук някакъв 85 плюс 9 пакета. Да видим. Добре, икона. Малдини? Не. Челини 85, не 85. Супер. Сигурно това също 85, нали? Не, това е чист скам. Тези пакети са гати скам, човек. Добре. Кой? Което е, човек? Това е Нур. Пак 85 човек. Какво е това? Мисля, по-ниско ретници пакети ни даваха някакви нереални неща. Но 85 ни дава, 85 ни дава. От 85 плюс. Добре, икона. Не, кажи ми, че това не е 85 плюс. 85. Не, 89, добре. Това вече
Така по-може. Чак съм с живи мъки ни дават това, когато от 85 плюс пък да. Нормално, връзваше ни от миналите, но все пак. Това срещу 85. И 6, но пак. С това е скандално смисъл. Изключително където сме от към тези пакети. Добре, кам. 91 човек връща с думите. Дай ни 91 Дембеле. Добре, Хиро. Може пък играта най-накрая между се съзна. Колко вероятно е? 86, но пак поне Хиро. Добре, играта най-накрая се съзна, че отваряме някакви добри пакети, но отваряме така някакви рандом. Добре, 75. Ще преглътна се сред тези скандални играчи, които пакнах един си друг. Ще преглътна. Така. Тук имам 86 плюс 17 пакета, да видим. Тук би трябвало... Колко вероятно? 87. 87-90, супер чак дебелка, даже Фуджинг. Даже Фуджинг ни даде вътре. За Матуиди, Сегер, значи ни даде Сегер, Матуиди и Фюджинг. Фюджинг в един пакет. Супер. Просто уникален пакет. Уникален пакет. От тук човек смята, че ако не ни даде локаут или не дава такива, нали, хирота и такива неща, това е ел. Просто това са вече голями пакети. Това вече са изключително високо рейтнати пакети. Да видим. Икона. Не, къде че пак няма да стига жрат. Лампард. Та по-зря, пак го има, но... Макелеле. Германия. Матеус. Шванштайгер. Шванштайгер. Нищо. Добре. Следващ пакет. Дори не е 86, нали? Вау, в смисъл даване 86. Добре. Страйкър. Дрогба, добре, супер. Дидиер Дрогба. Трябва да е бавка смисъл. Има удобно, като мисля, че. Не. 87 ни дава. Добре. Хиро. Маркез 89. Или 87. 88. Добре. Така. Икона. Бутрагуено. Да. Емилио Бутрагуено. Бутрагуено. Добре. Това е Хиро. Колко вероятно е? 89. Добре. Но също го пагнах преди малко. От 83 плеер пик. Но както е. Силгадо ни дава са. Сега пък ни дава Силгадо 88. Добре. Ето, само ето. Колко вероятно с тази карта? 90, добре, супер. Страхотно. Сега... Юдагор? Да, Юдагор. Това е Мартин Юдагор. Така. 87 ни дава. 89, добре, се скимна, защото си викам... Това ти скуча слаба карта. Нали да, 89, добре. Хиро.
Мгм. Мориентес, добре. Добре, още на тези от новите карти. Това вече ми... Не знам точно колко варианти, но... 88. Маркисио. Така, сега имаме 87. 6 пакета. Ей. Икона... Бекенбауер 93. Страхотно. Уникална карта. Това е една от уникалните карти, мога. Това е вече уникална. Ако може всеки един пакет да е така, ще е страхотно просто. Просто ще е страхотно. Колко е род? 91? Брат, 91 и 93 са ни последните пакети. Ние ще продължим ли? Колко е род? 89 мисля, че. Добре, пак не е зле. Не е зле. Да видим. Това ме е също 90, мисля, че. Вижте 90 брат бе, нали? А, не 88. Това вече пък почнаха навсякъде. Вече пък почнахме много да нахаства навсякъде 90. Това обаче май ще е ел. Това май ще е ел. Да, 87. Самата карта не е ел, но факта, че има и 87 от 87 пакет, просто е ел. Така. Добре. Бразилия. Колко е род? Зироберто 87. Добре, 87 е, но поне е карта, която я нямам и е специална карта. Да се има вече скандалните пакети вече. 88, 12 пакета. 12 пакета. 12 пакета, които съдържат 88 играча. Айде. Стискаме палци за някои от извънземните карти, да видим дали ще има този късмет. Дрогба 89. Със сигурност това не е късмет. Защото преди малко опъкнах. Защото първото, което го имаме, и второто, което е... Просто няма какво да коментирам. Добре. Икона, вратар. Шмайхел. Колко врата Шмайхел? 89. Не, О, не. Добре, тук 87 специална карта, поне, но... Ел. Какви са тези пакети, вече? Това са някакви скандалносови пакети, бе. Не, това съм си... Не може всички са така, нали? Добре, това вече по-може специална карта. Колко вероятно? 89. Машчерано. Добре, страйкър. Едно, добре. Добре, 91 вече страхотно. Да видим. – 89 става такъв, въпреки че такъв пакет. Чакай малко повече. Хиро? Каква е тази версия, че? Каква е тази карта? 88 това е някаква шампионска лига ли? Даже имам. Най-вероятно шампионска лига. Страйкър. 85 някаква колен карта. Иван Перси 88. Няма шанс. Няма шанс това да е този, нали? – 95 Зидан. Един от извънземните играчи вече е при нас. 95 Зидан, човек.
Това е просто скандално. Просто скандално. Просто нереален пак опенинг, човек. Най-накрая, сега до края, ако искам и да ми най-лошото, направо съм доволен вече. Вижда се, дано не ми дава най-лошото. Дано не ми дава най-лошото, но това е просто нереален късмет. В един пакет има 87 Руи Коста, нов нали, нова карта и 95 Зидан. Какъв е шанса, не знам. Страйкър. Ибрахинович 91. Чек, продължавам с нереалните пакети, добре. Облак 88. Просто този пак опенек, не знам как може да стане по-извънземен. Може би, не знам. Не знам, в смисъл имам 95. Чакай, проверя дали наистина го имам. Да, имаме го, човек. Просто това е нереално, просто. Между другото, пишете в коментарите дали искате още да виждате тази игра. Или... Знам ли, или просто спирам, или просто не снимам на нея. Но зависи от вашия интерес. Ако имате интерес, ще снимам тази игра. Ако нямате... Да. Така. 789-2. Да видим. Страйкър, Шотландия. Да, това вече знаем, че 89. Далглиш. Ембапе. Човек Ембапе 92. Човек, какво се случва тук, бе? Моля? Добре, това се либереше, не мога да коментираме. Така, сега време са малко плеер пикове. Айде да видим. Малко плеер пикове, айка пакети, айде да видим. Валверде 89, добре. Аверсън се и... Добре. Приорда Райкън. Сиси. Айкън плеер пик. Че взема новата карта, защото е нова. Вейко, страйк. Това е Ел. Нищо. Все пак не мога да нарека нищо от тук нататък. Все пак пакнахме 95 Зидан. Просто нереално. 90. Колко е рол? 90. Това ли бе? Добре, както е. Не мога да кажа, че това ли бе, защото просто е нереално. Добре, 92 Ниеста няма лошо. Сега време за всички пакети. 80 пакета не се скамна брутално. Добре, 82 имаме. По-не имаме локаут. Колко е род? 87. Добре, това е Ел. 83-ката. Това дори не знам колко вероятно тази карта. Тази карта дори не знам. 78. Добре, поне получаваме някакви... Вау! Това са супер много играчите, човек. Супер много нови играчи. Добре. Евро 4+. Ирони. Добре. Не знам какво да кажа просто. Топ пак опенинг. Този пак опенинг е нереален, просто бе нереален. Да видим дали тук някъде не може да взема още някакъв пакет. Беше това. Ачивменти. То даже ачивменти спънихме за него. Това така се прави, че съм забравил. Тук има още някакви пакети, тук да видим. 83+. Да се получи ги тези паса. 84. И всичко италянци. Абсолютно нищо интересно няма. Добре, хора,
Това без за то пъкаме за този пак опаник и това видео. Просто им се не мога повярвам. Какви нереални пакети подключихме. Просто какви нереални карти имаме. Просто няма търпение с тя за уикенд лигата. Просто когато всеки, когато види си вика вау. Просто вау.